Mondo Play 2. Спечели детското завеждане Кевин. Игра на мебелни магазини Мондо. Инициативата се проведе във Facebook страницата на Мебели Мондо и единственото нещо, което участниците трябваше да направят, беше да харесат и да споделят снимката на детското завеждане Кевин. След минута ще разберем кой от всички участници ще спечели това детско обзавеждане. Нека преди това да ви представим детското обзавеждане и да пуснем имената на всички да се разбъркат. Детският комплект включва легло 205 см дължина и 96 см широчина. Освен това, в комплекта е включен библиотека, бюро, включващо 3 чекмеджета, полица и гардероб. За играчките на вашето дете или неговите дрежки сме включили и скрин с 4 чекмеджета. Кой от вас ще спечели това страхотно детско завеждане? Време дойде да разберем кой ще бъде късметлията. Неговото име е и така, честито на Меги Панайотова Спасова. За нейното дете тя спечели това страхотно детско завеждане. Честито на госпожа Спасова. Ще я помолим да се свърже с нас във Facebook страницата на Мебели Мондо, за да се оговорим как ще се получи наградата. На всички останали благодарим за участието. До скоро виждане. Очаквайте новите игри на Мебели Мондо във Facebook.